Здравейте! Ще се съгласите с мен, че за качествен мотовлог има три основни компонента. Това са звук, картина и съдържание. Днес ще говорим за картината. А защо стоманата е недоволен от полароида, с който снима? Той има ред добри характеристики. Да започнем с добрата цена, под 100 лева. Има много хубави динамични и контрастни наситени цветове. Стабилизацията на картината работи перфектно. Има малък размер, което ми позволява да го монтирам инкогнито в каската. Силен магнит, който използвам доста често за залепване на метални повърхности, включително и стойката, която си направих. Водостойчив е на няколко метра дълбочина. Разполага с Wi-Fi и приложение, което можете да видите какво снимате. Като споменах приложението, той има твърде малко опции, често забива, губи връзка с камерата, не става. Градения микрофон, надявах се с него да записвам звук вътре в каската, да си спестя цялата галимация с микрофоните, но, уви, затваряйки визиора се получава един невероятен кънтеж. Бързо стана ясно, че трябва да ползвам външен микрофон, но камерата не предоставя такава възможност. Хайде, това не е голяма болка за умиране. Мога да ползвам диктофон. Истинският проблем е в картината. Зрителният ъгъл на тази камера е твърде тесен, много по-тесен от GoPro SuperView. Може би това се дължи на стабилизацията, която не може да се изключи от приложението. Друга опция, която не мога да използвам, е снимането с 60 кадъра в секунда. Въпреки че приложението позволява този избор, камерата се самоизключва след 40 секунди. Единственият работен режим е 30 кадъра в секунда, а при бързо движение образа се размазва. И нещо, което ме вбесява. При бавно движение на камерата се забелязва плуване на образа. Вижте това видео. Отвратително е, нали? Някои части на картината се местят преди други и образа се размазва по много неприятен начин. Батерията на този маник е вградена, не може да се сменя. Предоставя около час и 10 минути време за снимане, което за такава камера за под 100 лева е окей. Но за мотовлог не е достатъчно. Много често при по-дълги разходки трябва непрекъснато да я включвам и изключвам. И разбира се, малко след като я изключа, пропускам най-хубавите моменти. Именно тази вградена батерия позволява на полароид купчето да е толкова малко и да мога да си го монтирам инкогнито в каската. Близостта до скулата и очите ми не ме кара да се чувствам сигурно. Блокира част от зрителното ми поле и час по-скоро искам да се оттърва от този сетъп. Проблеми има и във видеообработката. Потокът от видео и аудио избързва малко и трудно се синхронизира с външния звук. Налага ми се да разтегна звука с магически коефициенти. Познайте как съм ги научкал. Единственото решение е смяна на камерата, разбира се. Та-да! Честит рожден ден на мен! Преди да ме обявите за ненормален, че давам толкова много пари за GoPro Hero 7 Black, искам да ви кажа, че го намерих на много добра оферта. Цената, за която го взех, е по-ниска от частицата и все пак това са си много пари. Имайки в предвид, че скоро трябва да взема и огромния грозен майк адаптер. Но изгодната оферта има и екстри. Нямам гаранция и се притеснявам дали работи. Затова бързо се заемам да разопаковам и да пробвам камерата. Слагаме батерията. 128 Extreme Fast карта, SanDisk. Махаме лепенката. И включваме. О, слава Богу, работи. Така, първото нещо, което трябва да направя, освен избора на език, Agree, GPS on, GoPro Application, Skip Setup. Не! Дата! Коя дата сме за Бога? 1 декември 2018. Имаме някакъв проблем с картата.
Я да я форматирам. Аре бе, колко време ти трябва да я форматираш? Busy. Корпуса има много приятен допир. Много добре е направен. Ето тук би трябвало да се слага майк адаптера или външното захранване. Също така. Ще свърши батерията, ей! Докато се форматира картата, да видим какво имаме още в кутийката. 2 закрепвания и кабелче. Страни. Очевидно това закрепване не може да го ползваме, твърде е право, но с подходящи шлосерски умения мисля да го докарам до заоблената форма на каската. Кутийката, в която ще го сложа, ще бъде ето тази, алуминиева, няма да е стандартната. Знаете, че GoPro лещата не се намира в средата и монтирайки го на каската остава на една страна. Именно затова взех алуминиева, за да мога да репозиционирам закрепването. Получаваме центриран кадър. Все пак да не хлопчи много, ще го залепя с двукомпонентно лепило и ще стане. Още ли форматираш? Тая карта няма да я бъде. Еми ще вземем картата от купчето. Да. Тя е по-маничка, но за тестовете ще свърши работа. Добре. 1% батерия. Мамка му. Ясно, ще трябва да се зареждаме първо. А през това време отивам да шлосерствам. Здравейте! Измина един ден, камерата е заредена, стойката е залепена, аз оформям кривката на този J-mount, за да може да пасне на каската. Насложих отстрани двукомпонентно лепило, обаче пиленето си е доста. Да видим дали няма някакъв по-лесен начин. Може би това му е достатъчно. Финално заглаждане. Трябва да съм сигурен, че лепенката прилепва плътно. Не искам да се отлепи и да си търся GoPro-то, както наскоро си търсих полароидчето. Това е. Ето. Кривка чудесна. За да сложим лепенката прием, трябва да съм сигурен, че няма никакви следи от масло и замърсявания на място, където ще се залепи. Така че почиствам със спирт. Хубаво. Да изсъхне. И за всеки случай и тази част. Я да сложа и самия закрепващ механизъм. Мисля, че ще ми е по-лесно. А тази част, леле колко силно се държи, се залепва тук. И притискаме силно. Мисията е изпълнена, стойката е на мястото си. Сега е ред на GoPro-то, да видим, снощи би трябвало да се е заредило. Значи, първото нещо, което трябва да направим, е да видим разделителната способност, защото по подразбиране GoPro снима 4K 30 кадъра в секунда, но разделителна способност 4 по 3. Значи ние искаме 16 по 9. 4K не ни трябва. Hyper Smooth Stabilization. Super View. Това е нещото, което съм си мечтал. Да го слагаме в кутийката. Штрак. Още от сега виждам, че ъгъла е абсолютно недостатъчен. Ще трябва екстеншън. Но не пречи преди това да я пробвам, нали така? Да видим, записваме.
Така, видео. За жалост, днес няма да може да се качим на мотора. Има твърде много сняг и е студено. Но не пречи да се повозим на колата. Всичко е замръзнало, бебе. Харесва ли ви широкото вю? Не ми допада много. И предната камера за пръв път я тествах колата. Явно така ми е тръгнало с камерите. Фак! Нямам течност за чистачки. Или по-точно е замръзнала. Явно зимната, която досипах, не е достатъчно. И добре дошли на задръстването на Цариградско. Аре бе, пичове. Аре бе, пичове. Какво се запънахте? Искам си на мотора, не ми се чака. Предното ми стъкло е порядъчно мръсно вече. Все пак се надявам кадрите с новото GoPro да ви харесват. Ще се наслаждавате на тях в бъдеще. Чао и до нови срещи! Никакъв шанс за измиване.